Здравейте! Започва линия Култура от Пловдив. Откакто в късните снощни часове бе споделена печалната вест за кончината на българския патриарх Неофит, това е темата, която неотменно присъства в различни симетрии в общественото пространство. Ще присъства и при нас. Нашият гледен ъгъл е от позицията на учен, историк с принос за изследването на духовните процеси и връзката им с държавните дела. Преди да ви го представим, вижте какви ще бъдат и другите ни теми днес. Образ на ръба на материята, изложба на българо-белгийската художничка Деница Тодорова в галерия Сариева. 75 години творческа дейност на фолклорен танцов ансамбъл Иглика. И така, за осиротялата Българска православна църква и за бъдещето пред нея ще говорим с професор Димо Чешмеджиев, преподавател в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Здравейте! Добър една вечер. От дисциплините, по които преподавате, именно връзката между църква и държавата. Лично за вас с какво ще остане паметен гласът на патриарх Неофит, освен с това, че звучеше прекрасно в църковни песнопения? Патриарх Неофит е един от интересните български патриарси в ново време. Той е типичен, според мен, монашески патриарх, така да го нарека, тъй като той тръгва от монах по манастирите. Той беше много духовен човек от тия наблюдения. Някъде, може би, някой път нерешителен, някой път се колебаеше, се поне отстрани така изглежда. Аз не съм бил никога познат с него или близък, да речем. По него време се решиха някои важни въпроси в българската църква с материалния статут на духовенството, с ремонта на някои храмове и някои други важни решения се взеха, но в същото време не се взеха някои други важни решения. Пък, примерно, по външнополитическите въпроси, където българската църква трябваше да вземе отношение по въпроса с македонската църква, българската църква не взе такова отношение. Като че ли той в самия синод са разделени там гласовете? Повечето наблюдатели смятат, че проблема е в самия синод, не толкова в самия патриарх, който не е успял да надделее, защото казва, че той е бил привърженик на признаването на македонската църква в някаква степен, не в тази, която беше призната, разбира се. Да кажем, че ние сме църква майка, но това може би зависи от самия синод, но може би от личността на самия патриарх, който е с по-мек характер, по-благ характер там. Той, знаете, че още в по-млади години много ден в съгласяването на проблема с двата синода, не с решаването, не съгласяването на проблема с двата синода е много активен, така че той има повече излъчване като на духовен пастир, отколкото като на някакъв светски деец или такъв някакъв патриарх, агресивен политически и прочие. Що се отнася до митологичното начало в споделянето на исторически знания в неговия период, какво може да кажете като едно от големите така шумни, популярни достижения беше това с мощите на свети патриарх Евтимий, тяхната автентичност, вие не сте съгласен с нея? Аз не съм съгласен, не знам той доколко има отношение, тъй като той вече беше болен по това време. Но сега при мощите е малко по-сложен проблема, тъй като от духовна гледна точка се разглежда на такива, които вярват, вярващи хора. Се гледа по един начин от рационалните хора, каквито аз се смятам, че съм такъв, по друг начин, тъй като аз познавам историята на появата на тия мощи, на тия тъй наречени разкопки от 1905 година. Написал съм една така голяма студия, където мисля, че въпроса съм го, поне фактологически съм го изчерпал. И за това не бях съгласен, но имайте предвид, че в цялото средновековие има много мощи такива, които всъщност не са съвсем автентични. Да не припомним и класическите примери с многобройните глави на Йоан Кръстител или парчетата от Христови кръст, така нататък, и с други мощи и реликви. Така че това е малко по-особен въпрос. Ако отиваш с вяра, може би ще имат някаква роля. Но предполагам, че той няма отношение по този въпрос, той беше болен. Но бидейки монах, можеше да има и положително отношение. Да, това всъщност основна точка на религията е, че трябва да подходиш с вяра, без да търсиш доказателства за това. Да, точно така. Пък ние сме рационално общество, атеистично до голяма степен, благодаря на някакви исторически условия, и по тая причина не вярваме много-много.
Как мислите вие, трябва ли да се запази, айде не атеизъм в неговата най-груба част, но секуларността на държавата? Това е задължително. Да. Секуларизацията на властите в България, това е задължително в цяла, в по-модерните държави има. Такава, знаете, че на някои места се борили хората. При нас няма при нас така борба, тъй като исторически църквата не е била господстваща в дълъг период от време, да, или пък да. Няма тази роля, която има, да речем, католическата църква в Западна Европа. По тази причина при нас няма този проблем, но при всички положения, при нас проблема е, че църквата има прекалено малка роля всъщност, али? Тъй като обществото не е вярващо. И по тази причина църквата няма толкова голяма обществено организираща роля, която имала през средновековието. Сега аз не знам дали в днешно време може обществото да стане пак религиозно и по какъв начин. От това, което наблюдавам, виждам, че обществото не става по-религиозно, ходят повече на църква, но те са по-скоро от някаква суеверие. Значи, тук ще дадем нещо, че да получим нещо, нали? Което... Или пък това вцърковяване, което се случва в Русия от известно време, което по някакъв начин идва да замести една друга религия, така да го кажа. Така, в Русия е малко по-сложен въпрос, според мен, защото там по принцип, макар че църквата е била подложена на страшни репресии, там като че ли тази религиозност в по-широките народни маси била запазена. Обаче сега вече тя играе ролята, църквата, на комунистическата партия и православието играе роля на комунистическата идея, която, разбира се е провалила. Да, за жалост, ако кажем, че всяка интеграция е двустранен процес, в периода на патриаршеството, на патриарх Неофит, случиха ли се стъпки от страна на българската църква към обществото за това сближаване, което казвате липсва? Не знам, аз може би съм пристрастен, но мисля, че по-скоро църквата се откъсва от обществото, тъй като има един стремеж. Той не е от сега, той е стар стремеж. Може се види още от след създаването на екзархията за затваряне на църквата вътре в себе си. Значи най-демократичният устав на българската църква е екзархийски устав. След това ще видите с промените, които става проси за преди 9 септември, не само за след 9, когато вече контрол е тотален, започва един процес на свиване на църквата, затваряне в себе си, главно в управлението на църквата и намаляване на този светски елемент в управлението, който е много силно застъпен в екзархийския устав, тъй като там вече условията са други, разбира се. Тъй като екзархията, създаването е по някакъв начин и политически процес, който трябва да консолидира. Политически там участват много светски лица, разбира се. Основните, които участват, и Гаврил Кръстевич, и братят Тъпчилещови, който си помислите още екзарх, Александър Екзарх, са светски лица, така че няма как да не стане. Стоян Чумаков също тук. Периода преди 9-ти, който споменавате, ние дори дълго време не сме имали върховен предстоятел на Българската православна църква. Но след това, когато тя става патриаршия, пък вече са едни други времена. Споделяте ли мисълта, че Неофит беше първия български патриарх от свободно избран български патриарх от 600 години насам, както оповестиха при избирането му? Може би връщането е чак към патриарх Евтимий. Погледнахте часовника, за да изчислите годините ли? Не, за да изключи, че някой не звъни тук. Ами вижте сега, в средновековието ние не знаем как са избирали патриарсите. Примерно патриарх Евтимий е взет от един скален манастир Търново, е направен патриарх. Поне в похвалното му слово от Григорий Цаблак така пише. Значи в този период не знаем. Ние знаем сега вече от ново време, от когато има тези устави екзархийски, после следващите, които са създадени. Така че това е малко смело, така смела декларация. Първият е свободно избран, може би и тогава са били свободно избирани. Тогава е по-демократично, значи един обикновен монах може да стане патриарх. Първият патриарх на българската църква във Второто царство, Йоаким I, който е и светец на българската църква, той също е бил монах на скален манастир по Русенски лом. Така че това е малко по-демократично и не знам, затова аз не бих се изразил точно така. Сега това може да се обсъжда, да речем, но ако смятаме този период, когато комунистическия период, когато са избирани на друго място патриарсите, да, това може така да се каже. Тъй като тогава ги избира съответния отдел на ЦК на БКП, имаше такъв отдел и вече Политбюро ги утвърждаваше и прочее. Благодаря ви много за това изключително интересно участие. Разбира се, може да завършим с съболезнования към всички православни българи за кончината на патриарха. А сега се отправяме към
следващата ни тема. Тя е свързана с една чудесна изложба, която се открива утре в Пловдив. Образ на ръба на материята е заглавието на самостоятелната изложба на българо-белгийската художничка Деница Тодорова в галерия Сариева. Това е едва втория път, в който Деница Тодорова показва своето творчество в България. Преди 20 години тя заминава за Белгия, където завършва живопис в едно от най-престижните художествени висши училища в Европа – Кралската академия за изящни изкуства в Антверпен. Търсейки своя артистичен почерк обаче, Деница започва все повече да се интересува от рисунката. Първото нещо, което е учила и което по-често е приемано за подготвителната работа на художниците. Рисунката има сериозна традиция в България, а в момента интересът към нея се повишава значително навсякъде по света. Хората рисуват от векове, рисунката е в основата на цялото съвременно изкуство и може би е една специфична ниша, която е леко подценявана, но все повече художници се интересуват от нея, споделя авторката. Да, Деница Тодорова, с която имахме радостта да се запознаем в края на миналото лято, сега се завръща в Пловдив. Няколко паметни момента обрисуваха споменатата среща. На първо място нейните необичайни и провокиращи многостранни интерпретации и произведения. И още фактът, че след толкова успехи в Западна Европа, в нейната много специфична авторска посока, най-после бе дошъл редът за изява в родната и България и в родния Пловдив. Настоящото и завръщане в галерия Сариева. Радостта ни е двойна от това, защото и в това знаково пространство на Пловдив се чудихме на какво се дължи няколко месечната му притихналост. Здравейте, казваме сега на Деница Тодорова. Радваме се да ви посрещнем отново в България, отново в Пловдив. Какво си спомняте от предишното първо завръщане тук? Първо с изява, разбира се. И предишното, и сегашното завръщане, или по-скоро дебют, защото есените завръщане изложби... в страната, да, но и първа изложба, както спомнях. Изложби... Да. 2023 година с куратор Галина Лардева, професор Галина Лардева. Това беше всъщност първата ми изява в България след 20 години в кариера в чужбина. С Веселина Сариева се познаваме от може би 8 или 10 години. Поддържаме връзка. Тя следи моето творчество и сега след толкова много време чакане от моя страна, съм изключително щастлива да бъда тук отново в моя роден град Пловдив. Образ на ръба на материята. Откъде идва това заглавие? Ами, всъщност заглавието го избрахме заедно с Веселина Сариева. Изложбата представя най-различни абстрактни изображения, които всъщност са свързани с части от реалността. Например, има изображения на вода, на мрамор. Линията е между абстрактно и асоциации с реалистични изображения. И ръба между тънката линия между абстрактността и асоциациите, които зрителя си представя с нещо реалистично. Това, може би, беше настроението на заглавието. Колко е тънка тази линия, защото при чисто абстрактното изживяване би трябвало да ни въздейства единствено усещането, докато във вашите фигури ние търсим асоциация с нещо познато. Спомням си, че и на изложбата ви в мексиканската къща различни видения се явяваха пред очите на посетителите. Ами да, всъщност аз винаги казвам, че за мен не е важно това, което зрителя вижда, а това, което зрителя чувства. И аз представям как хващам зрителя за ръка и го отвеждам в едно несъществуващо пространство, в което той може да си направи асоциации с спомени, чувства. Различните хора, примерно, ми казват, че си представят образи или ги асоциират с някакви пейзажи или спомени, които по някакъв начин са преминали през тяхното съзнание. Когато се споменава в концепцията към изложбата това завръщане, това възраждане на рисунката, човек може да си помисли, че става въпрос за рисунка в нейния много чист вид, но при вас и процесът е изключително особен. Вие го споделяте, ще видим след малко кадри, които вие ни предоставихте. Колко е важен и самия процес и неговата образност?
Процесът е изключително важен. Аз, нали, когато говорим за рисунка, аз дори може да кажа, че не мога го определявам точно като рисунка. За мен по-скоро дори е като някакъв сорт перформанс, защото да. Първо натривам целия лист хартия с този черен графитен прах и след това рисувам и отнемам от черното. Наподобява леко на техниката на сграфито като вдъхновение. И целият процес отнема изключително много време, енергия, концентрация и за мен има и нещо странно, което е с такива прости елементи, просто един тънък лист хартия, графитна пудра и гума и начина на колажиране, отнемане, да се пресъздава съвременно изкуство. И аз го виждам като просто един процес, по-скоро дори като перформанс или като, дори като някакъв вид медитация, може би не е точната дума, но понякога си мисля, че моята концентрация, която споделям върху работата, след това се отразява на зрителя и се получава като един затворен процес на прехвърляне на енергии и вдъхновения. Видяхме тази близост с техниката на сграфитото. Това обаче е особено сграфито върху хартия и с така обеми триизмерни, които по-скоро си ги представяме. Визуално ги възприемаме, тактилно. Да. Моя баща беше скулптор и той е правил много сграфитота. Да, и аз съм израснала в неговото ателие. И всъщност това е винаги е било в, как да кажа, на в задната част на моето съзнание и когато започнах да рисувам, винаги това много ме е вдъхновявало и то просто като едно чисто вдъхновение, търсенето на светлината, издълбаването в графита, като някаква асоциация по-скоро. В смисъл с графито на хартия, но това е по-скоро като може би някаква шега или не шега, но асоциация. Да, точно това е, че усещането, не. Дословно уподобяване на техниката. Как селектирахте картините, които да представите, предполагам, заедно с Василина Сариева? Ами, в интерес на истината, повечето картини са от последните месеци. Мога да кажа, че абсолютно всички творби са нови. Поканата беше преди около 2 месеца, така че за много кратко време аз почти ден и нощ съм рисувала и имам изключително нови творби. Мисля, че около 11 или 12 творби представяме и повечето от тях са специално създадени за изложбата. През цялото време поддържахме тясна връзка, коментирахме, говорихме. Така че повечето от нещата са нови, специално за изложбата в Пловдив. А там, където се развивате и събирате толкова успехи, важно ли е наистина автора да бъде с подчертан на авторска позиция и толкова разпознаваема като ваша? Ами да, абсолютно. Според мен всички успели артисти са тези, които имат разпознаваем стил и разпознаваем почерк, което ги прави с различни по някакъв начин. И хората го разпознават. Добре. Благодаря ви. Благодаря ви от много. Сърце. На добър час на изложбата. И заповядайте утре. С изключително удоволствие. От утре, 15 март до 19 май, може да бъде разгледана изложбата на Деница Тодорова в галерия Сариева. Сега се отправяме към следващата ни тема с музика и танц. Това е едно от най-многолико украсените градински украшения. Това любимо цвете е сред най-рано пробуждащите се още в предпролетните моменти. Ето защо е много
хубаво, че точно сега се срещаме с фолклорен ансамбъл Иглика, също толкова многолик и първоцветен. Тази година фолклорният танцов ансамбъл Иглика навършва 75 години творческа дейност. Разбира се, ще има артистични изяви, които ще отбележат тази годишнина. Сега се радваме да посрещнем ръководителката на фолклорния ансамбъл Иглика и една от танцорките в него. Здравейте! Здравейте! Драго ми е да ви посрещнем. Ще ни кажете ли първо с какво събитие ще отбележите годишнината? 75 всъщност се води юбилей, нали? 70 е годишнина, 75 е юбилей. Спорно, но приемаме го, да. Годишната е достатъчно впечатляваща. Приемаме я като изключителен празник за нас. В събитийния ни календар има две основни така, събития, на които обръщаме особено внимание. Това е събитието, което утре ще се осъществи в галерията на Дружеството на пловдивските художници на улица Цар Борис III, да, обединител. Да. Ще направим една творческа среща на хора, които са оставили частица от себе си в работата си с децата на Пловдив в една ретроспекция, тъй като съставът е основан през 49-та година от Георги Шишманов. След това Стефан Доганов, Стефан Илиев, дълги години Мария Русинова е била главен художествен ръководител и хореограф на състава. Таня Костова, след това аз и моя екип от хореографи и музиканти работим дълги години. Смятаме, че празника е празник на всички, които са се докоснали до танцовото изкуство в нашия ансамбъл и са го съхранили в себе си като един скъп детски спомен. Това са поколения деца. Това ще бъде утре, а другият акцент е на Лазаров ден и на Цветница. Ще имаме два концерта с изпълнение на всички наши възпитаници, които в момента участват в ансамбъла и много такива, които вече не са деца, но са оставили сърцето си при нас. Колко са те в момента? Повече от 150 деца танцуват в Иглика, в пет концертни състава. Работим с тях хореографа Петър Стефанов, корепетитора Георги Монев, Кирил Белешков. Това сме четиримата специалисти, които основно работим с тях, но за нас и за нашите изпълнения на сцена се грижат за пълната картина на танцовото изкуство и оркестрантите от оркестъра. Mm-hmm. Кирил Белешков, Бояна Танасов, Васил, т.е. Тодор Василев, Митко Попов, Бояна Танасов, казах пак. Хора, които създават невероятна атмосфера. Българската музика, знаете как вълнува. Как вълнува танцорите, това е просто неописуемо. Трябва да се преживее. Да, тя вълнува, но един от популярните напеви в съвременния фолклор е, че младите хора не пристъпват много в тази посока. Вас какво ви мотивира да се занимавате с фолклорни танци? Аз обичам танците и като малка почнах и беше по-скоро като задължение, но с времето стана удоволствие. Аз започнала като задължение. Някой ви е казал. Не, просто. Аз не мога да я допълня, защото малките, които идват при нас, са на 5. И знаете как трудно става. Да. И има такъв момент. Да. И през цялото това време се развивахте в този ансамбъл? Да, през цялото време. А добре, какво усетихте вече с усвояването на уменията, с приобщаването към музиката, отвъд задължението към музиката и танца? Какво усетих? На мене много ми харесва самите запознанства, приятелства, самата емоция и нали, всичко, което сме научили досега. А усетихте ли защо си струва да популяризираме българското танцово изкуство, а не в смисъл вие да сте отдадени на тази мисия, а не латино танци, примерно, или съвременен балет, или контемпор, или не знам. Аз съм танцувала и други видове танци. Добре. И народните танци успяха да ме докоснат по
най-много от всички други видове. Защо? Или то не може да се обясни това? Не мога да го обясня, да. Аз виждам, че така, всеки опит да се обясни необяснимото, вероятно няма как да... Не казва, че там, където свърши словото, започва музиката и танца, и може би и това можем да го обясним така, но факт е, че от нейното семейство и трите момичета са при нас в ансамбъла. Поли е най-голямата. Биш се притеснява да каже, но и трите сестри, Теодора и Габриела, са отлични спортисти, пловкини, които имат редица постижения в спорта и бих казала, че и редица постижения в танцовото изкуство, тъй като Поли в началото на февруари участваше в конкурса Орфееви таланти с други, разбира се, възпитаници на ансамбъла и спечелиха златна лира за своето изпълнение. Mm-hmm. Сестра и Теодора миналата година направи същия успех, така че не случайно майка и баща и бащата на трите момичета са ги насочили към танцовото изкуство. Естествено, че това се цени в семейството. Кризисните моменти са, за да ги преодоляваме заедно. Именно. Преподаватели и деца, и родители заедно. Заниманието с изкуство въобще е влязло в цяло едно семейство и това е несъмнено незаменимо. Без значение професионално кой с какво се занимава. Вие какво държите, госпожа Еленска? Ще ни разкажете ли? Това е портретът на времето. Това е утрешното ни събитие. Този скромен афиш е изработен също от наш възпитаник на ансамбъла, но той има скъпи снимки от различни периоди на ансамбъла и разбира се на институциите, които са подкрепяли и поддържали идеята да съществува танцов състав, тъй като нашия състав е първия за град Пловдив. Възникнал като състав към Пионерския дом, след това Център за работа с деца, поема грижата за него. Mm-hmm. След това Общински детски комплект, днес Центъра за подкрепа за личностно развитие, Общински детски комплект. А другия артефакт, който е с вас, сте поставили там на масата? Това е една вълшебна турбичка, защото ние работим с традиция, но и създаваме такива. И аз така, с голямо удоволствие искам да покажа какво има в тази турбичка. И с голяма бързина, ако може, така. Да. По-чевръсто, да, като народна турция. да, можем и така да почнем. Поли, помагай. Аз ще кажа бързо какво е това. Добре. Значи, това са 166 цървулчета, които от далечната 1997 година получава всеки мой абитюрент, танцувал 10-12 години в ансамбъла. И една идея, която беше много лична, защото с първите деца се установих като специалист, а пък те проявиха така стоицизъм да останат за цялото си детство при мен. Да. И се чудих какво да им подаря и беше едно спонтанно мое решение да им дам една такава малка кутийка с дърворезба, като сложих едното цървулче за тях в кутийката, а другото сплетох в сплит, както нашите баби и дядовци са сплитали много други неща. Разкошни жестове. Така че ги дърпаме към нас всеки път. Добре. На всеки празник. Много благодарим за този чудесен, романтичен финал и за всичко, което ни споделихте. На добър час пожелаваме на фолклорния ансамбъл и Глика. Така завършваме. Гледайте и утре от 18:30 по БНТ 2 линия култура. Приятна вечер!